микропластмаса в почти всяка бутилка вода. Данните са от мащабно световно изследване на бутилираната минерална вода, но доколко опасно е това за здравето? Ивомира Пехливанова работи по темата. Слушаме те. Добър вечер. Тестовете са проведени в Държавния университет в Ню Йорк. Учените изследват над 250 бутилки вода от различни марки. В 93% от пробите са открити миниатюрни пластмасови частици, като пропилен и найлон. Количеството на тези частици е средно по 10 на литър бутилирана вода, а размерът на всяка от тях е по около 0,1 мм, колкото е, например, дебелината на човешкият косъм. Ефектът на микропластмасата върху човешкият организъм тепърва ще се установява. Данните обаче показват, че потреблението на бутилирана минерална вода расте с всяка изминала година. През 2017 са консумирани повече от 390 милиарда литра, което е с над 100 милиарда повече, отколкото преди 5 години. В семейството на Иван от години се пие само минерална вода, но не от магазина, а от минералния извор в центъра на столицата. Водата е хубава и това е народно богатство. Ето човек може да си налее тук 5 литра или 2 литра и да си занесе в къщи. За целта обаче всеки път Иван използва една и съща пластмасова бутилка. Такъв е живота. Принудата ни кара да ползваме и тия бутилки. Замърсяването на водата идва от бутилката, в която се поставя, твърди ръководителят на проучването, професорът по химия Шери Мейсън. Ако пиете само бутилирана вода и го правите всеки ден в продължение на години, говорим за десетки хиляди приети частици пластмаса, каквито се съдържат и в опаковката, и в капачката. И въпреки, че сред изследваните марки вода от 9 държави не присъстват български, от Асоциацията на активните потребители са категорични, че подобно изследване трябва да се проведе и у нас. Няма разлика между вида пластмаса, който се използва в България, в Германия или в САЩ. Навсякъде по света минералната вода се бутилира горе-долу по един и същи начин. От бранша обаче твърдят, че процесът на бутилиране у нас се контролира стриктно. Извършват се регулярни тестове в собствени и във външни акредитирани лаборатории. Контрол се извършва при източника, в процеса на бутилиране, на използваните опаковки и на готовата продукция. Резултатите от изследването доведоха и до реакцията на Световната здравна организация, откъдето заявиха, че предстои установяване на влиянието на микропластмасата върху здравето на човека. Такова неминуемо ще има, твърдят токсиколозите. Като влязат тези миниатюрни частици в човешкият организъм, се получава химическа реакция. Те въздействат директно като химическо вещество. От друга страна убиват полезните микроби, които са в дебелото черво на човека и заотслабват нашите защитни сили. Според учените, до сега човечеството е успяло да произведе 8 милиарда тона пластмаса от откриването на технологията за нейното производство. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова.